Доправиме вътрешното положение, после стане време и международна политика. А когато говорим за партньорство, аз бих посочил това, което направихме Обединените патриотични сили, като една положителна тенденция, положителен опит. Размножаването или умножаването чрез делене е присъщо на едни по-елементарни нива на развитие, както на обществото, така и в биологията. Но въпросът е, че тогава, когато имаме възможност, имаме шанс да вървим напред, да направим така, че да изнесем идеите си, включително и политическата си програма и цели на по-високо ниво, ние опитахме и направихме нещо добро. Аз лично смятам, че коалиционната форма има своите вече доказани предимства. Наред с всички критики и негативи, които тя придоби в българския политически живот. Но така или иначе, натам ни водят обективните тенденции на ситуацията в България. И мисля, че трябва да се търси общото решение, за да можем да излезем от ситуацията, в която сме днес. Останалото означава да репродуцираме парламента този въпрос към и да не намерим сили Каракачанов за правителство. Това беше, да кажем, добър тест за вашата коалиция. Разбирам, че в този формат ще се явите на предсрочни избори, така ли? Това беше един пример за това как партии, които са влезли по-отделно в парламента, имам предвид извън коалицията Патриотичен фронт, което е съставено от НФСБ и ВМРО, Атака, Народен съюз, ние показахме как в името на това да се демонстрира единство и да се върви напред, ние може да си подадем ръка. Това е правилният подход. На въпроса ви, който е важен, за това какви са партньорствата в следващия парламент. Лично аз смятам, че ситуацията след изборите ще бъде патова ситуация. Няма да има възможност две партии, дори има вероятност и БСП и ГЕРБ, да не могат заедно да направят правителство. И тогава се връщаме на една стара теза, която ние, Обединените патриоти, лансираме отдавна. А именно, крайно време е да спреме тази игричка на леви и на десни и да разделяме обществото абсолютно изкуствено. Крайно време е да се извадат пет основни приоритета, ние сме ги формулирали, и това ще бъде нашата програма. Първо, увеличаване на пенсиите. Второ, категорично твърда политика по отношение на легалната имиграция. Да довърша. Битовата циганска престъпност и отпушване на средния и дребния бизнес, който е мачкан от административните апарати на всички български правителства до момента. Това са неща, по които ние сме готови да разговаряме. Както и не сега, завишаване цената на електроенергията. Да, точно така. Изваждане на големите играчи в енергетиката. Антикорупционното законодателство. Така, аз казвам, кои са нашите приоритети. Вие ще говорите за вас. То ще се впише. И Ангел Найденов сега. Само да довърша. Моля ви, просто имаме много малко време, моля ви, наистина. Да довърша само изречението, защото така почваме и си прехвърляме топката само. И за нас както направихме и сега, имаше обща програма, в която всичките политически формации се опитаха да вкарат своите виждания. Ние сме готови и го казваме пред обществото. България е крайно време да спреме това деление на леви и десни по изкуствен начин. Крайно време е партиите, които влезат в следващия парламент, да седнат около тези 4-5-6... Имаме 5 минути до края на предаването. И да вървим 6 напред. Гости още, всичко които друго, не са говорили за това. После ще чуваме пак защо народа дава ниска оценка на парламент. На какво ще се разчита в следващия парламент? Всеки лица, от вас, да. Като идеи, стратегия, като идея. Съответно партньорства, ще разчитаме и на трите. И на нови лица, и на нови партньорства, и на нови идеи. Всъщност, нека да кажа, че за да има партньорства, очевидно, че трябва да има съвместимост на целите, трябва да има близост на ценностите. Виждате ли такава съвместимост? И основата трябва да бъде достатъчно принципна. Не мога да кажа, нямам кристална топка, за да кажа кои ще бъдат в следващия парламент. Но нека да ви кажа, че нашата основна цел, която е заложена в Националния план за развитие на България, е превръщането на България в наистина суверенна, справедлива, икономически активна, модерна, социална държава. Имаме съответно своите цели в поне 5 области. На тази основа ще търсим и съответно близостта с евентуалните партньори в управлението. Това са икономика, това е демография, това са доходи и съответно мерки срещу бедността. Това е наука, образование, култура, здравеопазване и, разбира се, политиката за сигурност. Очевидно е за всички, че в момента има криза на политическото партньорство. Тази криза се прояви и досега при този парламент, защото управляващата коалиция имаше тежки проблеми в взаимоотношенията между отделните партии.
И тази криза, за съжаление, ще продължи и в бъдеще, която ще попречи да се избере един парламент и едно правителство, което да каже наистина, че е стабилно, че е устойчиво. И това правителство, ако изобщо се избере, няма да завърши своя мандат. То ще има много кратък живот. Защото партньорствата се основават на твърда идеологическа основа, на общи цели и идеали. За разлика от господин Каракачанов, аз не мисля, че трябва да пренебрегнем лявото и дясното, защото точно лявото и дясното идеологическата ориентация на отделните политически партии. Просто го няма в живия живот в България. Това сега има заявка и от нови политически субекти. Даже вие се отказахте, ваше лидер, господин Каракачанов. Нямаме възможност за дискусия. Има заявка и от нови политически формации за участие в изборите. Вие гледате на тях като на съперници или като на партньори, господин Иванов? Вижте, първо да се върна на темата за коалициите. Каквото каже народа, това ще бъде. Тук в един общ отговор, да. Каквото каже народа, това ще бъде, след като има избрани, в случая бяха 8 партии или коалиции вътре в парламента, те по някакъв начин, и това е част от политическата култура, трябва да търсят начин да съставят управление. Въпросът е, че коалициите в България са натоварени с негативна конотация. Това тръгна още от тройната коалиция, защото коалициите в България се правят по безпринципен начин. Разделяме, парцелираме политическото пространство, раздаваме министерство на едната партия, министерство на другата партия. И в крайна сметка се губи, и в крайна сметка се губи общия интерес, защото народа и хората така поискаха. Иначе, що се отнася до нови политически проекти, факт е, че политическото в момента е в криза, и в дясно, и в ляво ще се появяват нови политически проекти, едните ще бъдат популистки. Моля ви, виждаме изречение, нямаме никакво време, всички правила нарушавам тук. Другите обаче виждаме, че ще бъдат на конкретни проблеми, които трябва да решават. Госпожо Тодорова, господин Хайтов, моля ви кратки отговори на тема за... Смяната започва от нас, беше логото на нашия конгрес онзи ден. Има очевидна смяна на поколенията, нови лица, които носят нови идеи. Ние ще се опитаме да консолидираме около нас алтернативен център в ляво, тъй като виждаме, че традиционната левица непрекъснато отстъпва от идеите си. Днес съобщиха за отказа от прогресивно подоходно облагане с някаква хибридна форма, която предлагат. Така че започнахме разговори с движение 21 на Татяна Дончева и ще се опитаме да дадем реална лява алтернатива. Господин Хайтов. За нас е изключително важно българският бизнес да може да функционира, да работи нормално, да генерира печалба и да плаща данъци. Към момента има над 600 разрешителни и лицензионни режими. И това нещо два пъти министърът, който отговаря по тези проблеми, госпожа Румяна Бъчварова, два пъти го заявява в пленарна зала. Ние сме за това българският бизнес да може да функционира най-добре и, разбира се, както казах, да генерира и печалба. Мисля, че начина, по който се явихме на президентските избори, с тези наши взаимни допълнения, е най-добрата и печеливша формула за добре, народен сега виждаме графика, която ще ни покаже нагласите на основния въпрос преди да започнем дискусията и дали има някаква промяна в тях в края на този разговор. Оценката ви за работата на 43-тото Народно събрание 13,2%, по-скоро положителна, повишили сме ги почти с 3%. Добра работа. По-скоро отрицателна 79,2% от участвалите в това допитване и малко повече са тези, които трудно могат да преценят. Един телевизионен формат от 56 минути трудно може да направи пълен анализ на работата на парламента, но все пак мисля, че амбициозно успяхме да поставим някои от основните проблеми, пред които се изправи това Народно събрание. Сега в заключителните ви думи да погледнем напред. Наистина ви моля с по едно-две изречения. В четвъртък е клетвата на новоизбрания президент в парламента. След това очакваме по процедура и по конституция последващите стъпки от страна на държавния глава, назначаване на служебен кабинет и разпускане на Народното събрание. Очакванията ви от новоизбрания президент, госпожо Тодорова, и от служебното правителство? Надяваме се той да състави едно принципно политическо необвързано правителство, което да може да проведе мирни, честни избори, които да няма манипулации, купуване на гласове. Това ще е първия негов политически тест, тъй като това е първия му ангажимент. Той трябва да се оттърси от мнушенията за политическа принадлежност, да осигури наистина
честни избори, свободни избори, да не става арбитър между ГЕРБ и БСП, които непрекъснато се опитат да го въвличат в някакви спорове и благодаря. Да стъпи с успех мандата си. Благодаря. Господин Нотев, повече експерти или повече хора, които дори сега да не са в активната политика, да имат политически опит, очаквате в този служебен кабинет? Ако трябва да ви отговоря честно, не зная какво ни чака, не само мое лично очакване, а това, което чака държавата. Не ми е познат в политически план новоизбрания президент, а не мога и да се ангажирам с очакване за правителство, за което нямаме никаква информация към този момент. Надявам се да бъда честни. Благодаря, господин Хайков. Нека да сме наясно. Служебният кабинет има една единствена задача. И тя е да организира честни и демократични избори. За това настояваме, а държавният глава, новоизбраният държавен глава, това е негово право и задължение да избере такъв състав и такъв председател на Министерски съвет, които да гарантират на българските гласоподаватели, на българските граждани честни демократични избори, защото благодаря. Това го изисква правилата на демокрация. Господин Каракачанов. Вие знаете, че с господин Радев бяхме опоненти и конкуренти на президентските избори. Крайна краща, българския народ взе решение. Пожелавам му да спазва Конституцията и клетвата, която ще положи. А именно да се ръководи единствено и само от интересите на българския народ. Благодаря ви. А иначе служебното правителство, както каза господин Хайтов, по Конституция има една задачка. Да организира и проведе изборите. Така е. Като в това време, разбира се, се опитва да поддържа обществения ред и да пази една стабилност в държавата. Благодаря ви, господин Имамов. Президента и правителството, който той ще назначи, трябва да осигури плавен преход към една по-стабилна политическа система, доколко изобщо е възможно това в България. И разбира се, основната му задача е именно да гарантира честност, прозрачност на предстоящите избори. Благодаря ви, господин Иванов. Аз почти няма какво да добавя. Всичко е точно така. Законосъобразност на следващите избори. Но един риск. Това служебно правителство да не започне да кадрува и да сменя хора от администрацията, защото това наистина е риск действително да разклатим държавата. Пък и знаем вице-президента, който е назначен и който е тясно свързан с БСП, тук виж подсказал подобно нещо, но като цяло президента Радев не трябва да отсъпва от геополитическата ориентация на България. Ние сме европейци и трябва да бъдем такива. Ангел Найденов. Доколкото познавам президента Радев, аз го познавам не от президентската кампания, мога да кажа без колебание, че той ще спазва българската конституция безапелационно и че ще назначи служебно правителство, което ще изпълни своите отговорности. Благодаря ви много. Господин Главчев, реплика за финал и приключване. Аз завиждам на убедеността на господин Найденов. Аз пожелавам на президента Радев от 22 януари да бъде на висотата на поста, на който е избран от над 2 милиона български избиратели. Да показва самостоятелност. Благодаря ви на всички за участието в това предаване.